Здравейте, хора. Тук сме на админ бюджа на плюса на Keyboard Escape. Сега тук съм на World 1 и ще се опитам да мина играта. В смисъл, аз имам спейс мога, ама толкова опит нямам. Не? Мале, как го правя от компютър. Може. Добре, успях. Добре, късмет. Мале. A special training has къде? Защо ме специален? Малък за първи път играя на компютъра на част. О, помня. О! Аз на тази част не камера. Поздравления на мен. Стига съм до тази част без телепортом. Плюс съм толкова добър, че направо някакъв. Аз съм модерен. Пивам на капучино и умирам. Не ми харесва така. Отчаяни метки, или са отчаяни... Какво беше? Не помня. Опа! Добре, да не мога така. Пица! Пицата е. Пица! Аз ще пица, ама... Реално не... Чакай! Така бе! Кой е нове? Ще ми скува двигато. Я, и сега какво? О, по 5. Thank you. Няма да ходя по тази картината по 3. Аз не ще вдигам много лева. Докъде мога да стигна? О, не. Много съм зле. Дай 100 и... не знам. Дай 1000 XP. А сега пак минах от първата. Гледате ли? Аз се добавя шанс. Някой трябва да ми каже как ще мина тази. Ето, аз не мога. Дори от телефон. Къде съм по-добър? Що не работи? Защото не са включени командите. Така ще ми даде късмет. Давай! Петъл! Защо толкова далече? Аз не знам тази игра колко трябва да pay to win-неш, за да можеш да си най-този игра. В смисъл, този печага сигурно е дал над колко евро? Може би над 2000 евро, 100% дал. За малко ще да го пробвам. По 2 win? Гледай го това, какъв е добър. Дай това. Това е по-готино. Пак на фарма лева. Аз ще откажа да игра тази игра. Дал съм 10 евро за тази игра. Като не е много, ама не е малко.
Ми, искам 50, ама искам и с 1000. Защо не фарма победи? Да си купа един легендари предмет. Нещо ще фарма спид, по-лесно. Хора, може би ще последния ми набира за тази игра, защото като гледам не мога да... Нито мога да ребъртна, освен ако имам ли... Не. Тъжна работа. Не. Гледал съм много ютубери, които казват, че тези звезди не си заслужават. Те използват по принцип ето тези. И какво Айде! Да. Хора, съжалявам, малко дърпане стана. Звъннаха ми по телефона. Тук какво стана? Пуснаха 50. Дай сега да видим какво ще правим. Колко? 4. Първи курс. И то доста бързо. Благодаря ти игра. Искам да пусна 1000 пи. Ще е много готино. Последното видео, което направих с най-задоволяващите игри е много добро. 130 нещо показване. Много ви благодаря, че ми помагате. И... Да. Ако някой ще кажа, няма ли да гифтиш нещо на някой? И не. Много скъпо всичко. Като казвам, One Slow Gravity. Аз. И то доста. Искам да е Low Gravity, за да може да стигна там до начин, с която не мога да мина. Да мина. Остана? Low Gravity. Аз се осъзнах тук как ще течеме. Давай, млада. Давай. 230. Аз съм пукал. Ами, ще се върна. Ами ще взема парите. Работа. Игра. Скачай. Ще съм се като 1 милион. И по 2. Ако може да стигна по-напред. 36 милиарда. Добре, стой стигна. Идни тук. 4 милиона, да нападаме. И тук това. А що е по-стъпливо? Там ще нададе 1000. И екстра да ни е по 1000. И ще е много важно. Съжалявам, че снимаш. Не можеш. Не бях в София. От телефона не знам как да снимам. Не знам какво приложение трябва да инсталирам. Още малко ще направим 10 QA.
тия ютуберите, как Facebook Winbot. Като почна да правя стримове, ще е много почна някакъв да гифтват някакви неща, примерно. Три неща. Не. Ти буквално просто да събереш някакви там неща. И да. Да съберем и плеери като миналия път, за да си дадам XP. Today we will give a lot of trophies and speed. Супер! Ама той Пичо ще помага на хората от World 1. Каза, че ще помага за speed. Той 500 X speed е добавил нашия човек. По 2 победи, ама 2 победи пак няма нещо да направя с тях. Хора, още малко и ще мога да побърквам. Yes. Давай! Мога! Бързо. Сега създах нещо. Това ако няма админ на BIOS, то няма смисъл аз да играя тази игра. Ако така фарме в World 1 и като е тук да фарма повече, ще е много по-хубаво. То трябва по 1000 XP, ще е много готино. Ще фармя доста бързо. Не мога, това много ме дразни. Аз мога да изпусна световното. Не, няма. Той не знам дали сега има. Това е прекалено. Golden Special какво? Кейли. Не знам. Някой помни ли, че аз бях взел това там за 1 милион и беше по 2. И не ми даде проверите. Ако искате, превъртете видеото няколко пъти и ще разберете. Аз тук през това време ще гледам тия неща. Аз ще ги изключа, защото не знам. Айде пусни повече XP, не бъди мъртв. Това дава ли ми нещо? Или пак ще ме скамнат? Аз че мога да ги... Да, това ми дава. Нека това друго. 14 000. Съжалявам, обаче трябва да го направя. Да! Аз ще го направя. 300 меки пак няма да успея. Давай! Мога. Тук пише 180 лева. Аз съм 222. И едва. Гледай. Аз трябва да скачам тук, иначе не става. И тук 200 лева, 222. Да рискувам. Аз ще рискувам. За малко. Чакай, аз после рано ще има по 3 победи. Тоест ако ги дадем, то може да не ги дадем, дори. Като миналия път. После рано. Искам да участвам в видео на някой богат ютубър да ми гифне някакви неща в някоя игра. Имам парите. Купите. Не. Давай, мачка. Мачка, като смачкан, че съм. Къде е сутрина?
14 нещо. След като взема тия милиони 800к, отивам да... Ако ще успя да ги взема, защото аз не вярвам да ги взема, но може... Добре, както казах, само малко тук да пофармаме. Много малко. Бъде да тук. Чакай, какво? 150 XP, 120 XP. Аз съм объркан. Как така преди малко имаше по 6 трилиона с 150 XP и с 120 XP, а сега ми дава 5 трилиона и 94. Я да мисля колко да искам да взема един. Ама трудно ще взема. Тут тия са някакви страхи, дали 24-7. Тук да се спомнят. Please. Уф. Хайде де. Искам едно. Да, ти ако искаш спомни на... О, ами... Май да 300 000, ама пак не е нещо лъв. Още малко ще мога да ребъртна и ще е готино. Когато порасна, няма да стам парите за Ирика. Защото повечето ютубъри си ги дадат, когато те ги остават. Те стоят и не ги барат. Искам да участвам в видеото на YouTube, да ми гисне Infinity 3, не знам как се казва това. Трейл, това, бялото, от 3000. Това е там червеното, 1500, 600 и трябва да ми даде примерно едни 10 000 робъкшенца, за да си купя това на макс. 9! Благодаря ти, кой си, не знам. 200! Моля те, пусти по 1000. Благодаря ти, пич. Благодаря ти. Добре, че ти да те има. Още малко ще ребърна. Трябваха ми 3 минути, за да ребърна. Yes! Мачкай! Правим го! Ребърна! Ребъртвам, де. 3, 2, 1. Ще стане едно място. Ще ме насам. И ви ме? Доста бързо качвам. Колко? 99 трилиона! Или? Мале хора! Много съм щастлив. Хайде! Да видим с това XP колко правя на потрито. 2 трилиона. Пак това е доста малко. 99 трилиона хора! Ако правих едно QA, ще да е много готино. Колко ми трябва? 245 сигурно. 260 малко, мисля. Ако то пусне примерно по 2000 и по 1000 XP, няма да е кой на колко много. Ще правя по едно QA 100% и ще ги нафармаме. Ма няма според мен. То на миналия ден пусна 1000 XP и аз не го играх. Но съм умен. Вече някакви ремикси. Пишете в коментарите вие за кой сте за световното първенство.
тази година. През 2026 година. Ако някой ми каже, не да ми каже, ако обичам ми копирайт видеото, че съм го копирайт на контент, музика и какво ли не друго. Маля, ще поуде. Още малко изток, човек! Аз ще опитам да затъкнем това. Ама, аз ще довърша QA-то. Добре. Скачай. Аз би трябвало да съм доста по-бърз, но явно все още не мога да мина втората част. Добре, защо и тук е балерината? Само да го докоснеш, умираш, нямаш друг избор. Освен да умреш. Стига да е! Си тъпотината. Давай, чето ми. Айде по-бързо да фарме експера. Шоколад. Лош. Не! Ами, то може да е крейзи, ама само за пейтвин или там. По шоп. Аз нямам никакви купи. Победки. Пише купа с едно на не. Аз съм първи играч в света, че пише едно. Не. Не! Каква е тъпотия? Добре, благодаря. Ако може и да излезна от целия world и да на последната част. Айде се размина. 400 някакви. Да. Добре. Няма явно. Фармяме това. Маля, виж колко бързо фармях. Добре, обаче 18 минути. И за това има 9 минути. Так би трябвало да мина. Виж като добре съм си спирал музиката, че веднага съм копирал всичко. Давай, можеш. Може би това ме причаква. Добре. Най-добрият съм. Минавам го без проблеми и накрая ще скоча. Там, където не трябва. И много съм бих казал. Не знам за вас. Айде се споминаваме. Не, няма наминавам. Не, аз докато не знам кой лева трансфер, може би 30 300 лева трансфер, за да направя това. Човек, може ли да пуснеш 1000 XP и на това, на което се движа 2000 XP? Ще е много хубаво. Няма да съм pay to win на толкова много. Аз не съм pay to win много. При мен има стробери елефант, вижте. Къде си стробери? Ако го имах си обрен. Къде си бе? Той избира. Тук. Вижте. Може ли да си обрен стробери елефант? 200 и 40 лева. Добре. Остат ми още 20 лева и работим.
Дай пак ще се пробвам за това тази. Имам 240 левела, би трябвало да много мина. Но аз не мога, защото съм сакат. А! О! Оф. Представете си, започваш играта. Смисъл, ти се гледа какво се прави, какво може да пейтунеш. И влизаш в играта. Нямаш едно спи. И веднага. Infinity Trail. А, 100 експириенто спид ли там, какво е? Трейдмил, не знам. Максваш там това отдясно не мога да видя, защото ще умра. Пак не става. Дори да съм спокоен. В момента задържам просто това. W. То буквално е W. Мале, тук ти е такото, не виждам нещо. И старай. О, няма да пея, защото ще копирай. Айде да оцели линията. 500 XP. Може. Ах, два пъти на това. И два пъти на следващото. Примерно. Какво ще кажеш? Няма да лъжа. Нали? То... Ще кажа вчера. Последния път, когато имаше адмен. О, 500 XP. Съжалявам. Добре. Какво означава 500 XP? 100 пъти повече от 400. И какво получавам? 40 трилиона повече от миналото. Нямам какво да кажа. Но ако ще купя SQA, ще няма да вдигна много левели, аз ще вдигна един левел. Това реално не се заслужава. Или пък... О, това пък се заслужава. Ма па е много скъпо. Колко? Кой ще тира искаш толкова скъпи неща? Наслаждавам се на лошата гледка на играта. Ето го не е за нищо. Супер. Нямам думи. Едва вече дигам левел. Отново. Аз пейтунех за това. И пак нищо. Мале, ако знаете ли какво? О, той се чу. Значи музика. Чувате ли музиката? Аз не. Ще залия това. Ще има. Аз нямам пак не чувам нещо. Чакай. О, вдигнах лева. 600 XP. И то пак 400 трилиона. 400, да, ако беше толкова, че ще е хубаво. 230 трилиона. С 39. Да, 39 трилиона повече. И аз. Ето 600 XP на 4 минути. Какво е това? Ай, пусни 1000. Що си така скронза? И ако бях като ето така, ето с това огненото. Ще натискам. О! Ето тук да съм. О, със сетих да.
Може да е много по-скъпо, напълно забрави за аврата. Добре, добре, добре. А да пусни по 10 мина за 10 минути. Примерно, ще е готино. Ако го направиш, много хора ще ти харесат играта, ще играят и ще победеят. Айде, тире, за това игра. За какво съм го засъдил това? Не съм бил баща. Добре, явно не мисля, че някога ще мога да мина някой от двата рода с това, което правя. О, сега трябва някак си да мина това. А? Какво стана? А! О! Моля те, не взимай победите. А така! О! Успях! О! Бързо! Може така тъпче. Не стига, бе! Ядосах се. Добре, втора това. Добре, трагичен съм. Виждаме. И го разбираме. Как може такова нещо? Последната секунда. Защо? Аз се нарадвах и затова не успя да направя нещо. Аз по-скоро няма да спирам за последната аура. Ще спирам за предпоследната аура. Защото май най-много се заслужава. А за мен. О, ме взема. Подвел. Давай, давай. Би трябвало сега, ако включва прайма ми, ще е много добре. Значи имам сега почти 7 милиона. Това е логика. Добре, явно няма да взимаме победи днес. Но то нямаме XP вече. Няма нищо. То без XP-то не вярвам, че ще правя нещо много. Аз не че с XP ще правиш нещо. Пляскам си. Толкова съм добър, че направо си пляскам. Как може да така прави възможно? Много интересно. От тези хора там, където са на лидерборда, има ли човек, който да е там без да е pay to win? Защото ако така, ще си върна всички надежди. Yes! Така, сега сме насам. Много съм добър. 750 XP, това го нямаш. Не. О! Гледай, пич. Гледай! После трябва да му играме игричките. Как да стане? Се вдигам левове тръгвам. Искам да вдигна 2 лева на времето много изтича. Пусни бързо хилядите, бързо. Това е да бе. Искам да.
По-бързо, по-бързо. Какво ъхкаш? Какво ъхкаш? Какво значи, че аз не... Че аз ми трейдна това, а, ми опитва да отива надалеч. О, има това! Това би... А, казахме да напишеш. 400 трилиона. Сайк строя фарма или уиновете. Интересно. Защото той пусна 1000, ама уиновете пусна може би за една минутка по 5. Аз тогава не може да стигна. Още малко и 250 лева. Да бе, стигнали 250 лева от да фарма за уинове. Да. Почти направихме... О, не. Аз ще фармам през това време на това, дори да не фармам нищо, ама... Поне вече не го минаваме 2-2. Добре, де! Айде направим един път, както аз го искам. Ми, това че сега пак ще кажа. Защо админира тръгва надалеч. Ми така се личата, бе, ама хората го намира да се почина малко. Чивите само ходим по него и сега не може да се ги почива. Не. Добре, не бе. Номерско. Помежду другото, 15, 18, 21, 24. Ми, няколко пъти трябва да стигна до там. И вземе това другото. Аурата. Тя аурата не е патрон, колкото на трева. Добре. Ми, няма. Това. Защото ако е бърна и това се махне, много ще пода. Всяка са? Аз ще са Toyota Limан Mercedes пак. Днес какво бях? Ме да видя? Срана. Утре няма. Как така? Объркан съм. Не, не. Стига. Едва да стигне до World 2. Няма да... Пък може би там административата в първо 3 часа много по-хубави. Давай, пускай. Нещо, аз ще отида напред и ще чакам. Това е ум. Към сега колкото се може повече напред. И... Бързо, 2 минути! Моля те. Моля те. Тази част вече не знам дали как ще ми. Yes! Давай. По 5 това е... О! Това е доста. Да, още един път. Ти го взема аурата. Бързо. Между другото, нещо. Няма да взема аурата. Преди да се опитам да взема последната аура. Аз ще имам аура, отколкото трябва. Аурата е по-готина, защото ставаш аура човек и всички почват да искат да са при тебе и да ти молят за някакви... Какво?
Супер! Ядосах се. Какво беше това? Айде, моля те още един път. Моля те. Моля те, моля те, моля те. Даже по това по 1 милион ще взема. Не! Моля те, моля те, моля те, моля те. Играм, моля те един път. Дай това, което искам. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Имам минути 30 секунди. Може да успея, може и не. Моля те. Това ми е шанс. Последен шанс. Не ми тук взем това. Добре, добре, добре. Може да си взема вече. Супер. Сега остава да опитам да взема и другите. Окей. Минах го, обаче понеже това беше плътно за мен, не го видях. Не видях къде съм. Нямам търпение за събота. Много съм зле. Искам да взема може би 30 милиона вина, за да може да по-лесно да ги фарми после. Хубавото сега след този ден беше, че нафармих много левове. Имам 20 диски ми дай бързо. Не, това беше. Моля те, имам шанс. Бързо, бързо. Шесто. Добре, нямам шанс. Имам едно кюй. Айде да извинете ме да. Аз съм щастлив в този ден. Съм щастлив от това, което се случи. Което направих. Пейто минах и не си заслужаваш. Защо купих това отстрани с спида? Трябваше да си купя само трейл. Пак е доста. Остана? Защо ги взе? Имам само 2 минути да стигна там до напреда. 6 милиона, друг пише 4 милиона. Разликата е 2 милиона, което е доста. Това разлика може да има, ама скиловете ги нямам. Особено от компа. Аз съм половината на игра, която съм... Всичко, което съм играл, просто съм го играл на телефон, после на компютър. Освен Fortnite и Minecraft. Minecraft съм играл на телефон по принцип. Ма не истинска такива. Да видя, моля. Добре, как ме изхвана миналия път? Взимам допълнителни. Имам 30 милиона. Те ми трябва 50, значи ми трябва още 17 милиона. Wait! Реално погледнато няма да е толкова трудно. Мисъл, 17 милиона. Аз просто мога да си фармя 18 пъти, трябва да стигна до там. И да се връщам, защото казват. Дай да първам тук последен път. Бързо бе! Expert. Ако беше на война. Добре, аз съм защо скочих толкова рано. 900. Какво съм объркал? Не. Заради това е там. Имам 15 милиона. Аз пак е рано. Сега имам супер малко.
Добре, вече нямам. Чакай, че имам хипер малък шанс да стигна 260 лева, но си казах не. Дори и да стигна, пак няма да работна. Той работна на админа билда. Но ме яд да победите, защото искай да ги фармя. Защото са 6 милиона, 17 милиона, това са 3 ходения до на час. 3 пъти само. Нали, тъпто XP. Аз за неща. Може да фармя... може да си фармя победи, като просто отиваш до първото с 4. Много е хубаво с 1000 XP. Тук май почти свърши. Аз пак няма да си купя по 10 for 2 hours after this. Еми... Окей. Ще го оставя на чисто и така. Като свърши с това. Махме се това. Което само 990 милиарда. Ма не, то по принцип да си много, ти трябва да можеш, когато няма Армадес, пак да фармиш по-малко. Така по 10. Сега примерно фарми, ама какво фарми ще половина? За 2 часа по 10. И 2 часа са по 2 тропчета. Ами, това си заслужава повече. 3, не може би 6. Да, 6 пъти какво си да бъде. Не го направя. Не! Само, може ли да не пускаш още... Моля те, не пуска още 50 милиона от 4. Трябва сме 50 милиона уина. После ще нафармя малко за това, за 15 милиона да имам. И може би въобще да пофармя до... не знам. Няма смисъл, защото аз... Добре, това ми е по-лесно. Yes, решен съм. Един път. Трябва 6 пъти да стигна до там. Ох. Уф. Эх. Давай, можеш ли? Естествено, че мога, аз съм the best in България. О, плюс 10. Какво това? Изписа ми нещо на това. И сега какво трябва да стигна пак да там и ще ни даде повече победи, нещо, какво? Може би трябва да стигна какво отдай. Не, изгубих си го. Това. Това сигурно ми дава 10 пъти повече или повече просто победи. Така ще фарме. Значи ето до тази част. По 2. Искам просто още 4 пъти трябва да стигна до там. Ако не мога... Не, всъщност не нужно. Сега като няма това,
вземем 3 милиона, ми остават 7. И като взема това за 600 хиляди, ще ми остават само 9 милиона, което пак ще ме докара до там. Ще е много по-бързо и по-лесно. Поне вече нямам проблем с това. Да, както исках да се случи. Така вече не исках. Само 2 пъти трябва да стигнем до там и сме готови. Просто трябва да изфармя. И хора, ще взема тия 2 пъти. Мисля да свършвам. Добре, не толкова. Това беше от мен. Дано да ви хареса видеото. Абонирайте се за канала. Харесайте видеото. И да.